Здравейте, потребителите на VBOX, тук е 8 гайс, днес ще ви покажа страхотен бил за Bounty Hunter в Epic Duel. Добре, този е мой. Така. Първо използвате Smoke Screen. Добре, билда му е тъптиоде. Няма шанс. Давай. И нахакана. Така. Наскоро. Открих го наскоро, много е готин. Просто забива веднага. Много по-добър не съм намирал този билд. Много ми кефи, много ми хареса. 1v1 Battles, той е специално с такива. 21, така, добре. Трето ниво. О, 30. Jeez. Декстерито му е ау, машина. Алат. Сейчас да го свършиш. Почти. Да му уби, шансовете са нулеви. Просто не може, каквото и да използва, няма как. Да му уби. Чакай, че ски увелича Faster, Medium. Готово. Атафали. Ахаха, изпита. Още няколко демонстриращи битки. Готово. О, този ще ме уби. Да. Прекалено мощен е. Overpowered. Мен не ме е страх. О, този собак. Не ме е страх. О, тоя собак. Въпреки, че ще ме бие, не ме е страх. О, този собак. Ако сега не ме убие, следващия хит е ко. Сега ще ме убие много ясно е това, да. Всеки знае, че е ясно това. Добре, нека да видим сега. Една загуба. О, не. I'm a powner. Се бих преди малко той маската. Нека да му отвърнем същото. Той е прекалено overpowered. Най-силни са според мен Blood Mage-овете. Са прекалено усилени, но са все пак най-силните в играта. Поне по моята преценка. После са Tactical Mercenary и след това Cyber. Въпреки че Bounty Hunter за мен остават на последно място, аз често спомням Bounty Hunter. Повечето ми хора са Bounty Hunter. Най-мразя Magic. Mage. Не знам кой е. Не знам, защото просто ми дисва. Така, този е... О, не! Не, няма да стане, няма да мини, братле, няма мини. Той е бил глазан много добре. Мелвин. Да, какво прави този, няма шанс. Гледай сега колко ще му удари. Той е бил за 2v2, но той го използва 1-1. Странно. Но ще използвам Fair Actuality Trash. 21. Верно колко ще удари, като е Мелвин. 19. Готин. Много силен бърч. Така, ето го на 3 от... Не, слабак. И удряме пса да върша. Моя пистолет ми завери лоша работа. Мелвин. Дали е Мелвин? Но... Ай, сега съм го скатал.
Лол. Не знае, че той постоянно да удара по единично. Трябва да го проверя. Добре. Като моята е, че праш. GG. Good game, sir. Good game. Добра игра. Ръстът, yes! Лол. Готино. Това е тъпо оръжие, но мога го продам за мъни. Сега не сега колко ще ми даде, ще го продам за 275. Хубаво, мънито ми загита от всякъде. Нямам мъни. Защото се изкупвам се нещо ново. Така време да видите билда. Макс. Smoke screen. Това също се налага да е на Макс. Сега зависи отново. Той билд може да се качва до 31 ниво, където и Shadow Warta ще е на Макс, което ще е много добре. Така че което е на Макс. И аз ползвам 4 левел Focus Build, който е много добър за... Да, и го кажа за роботи, ако имате робот като мене, както аз ползвам робот. И това беше от мене, надявам се ви е харесало, аз бях Асунгайс и беше Фейс. Ако ви е харесало, нека ви е харесало. Харесайте. Чао!